Здравейте, това отново съм аз, както винаги, Forever Alone, сам ще съм пак в груп плея. Ако не сте забелязали, няма откъде да знаете, но аз отивам в мината, за да намеря диаманти пред вас. Намерих тук врати, там имаше джунгъл, но там не ми се ходи много далече. Ето тук се опитвах един на село, стана котка. И в къщата има още един. Сега ще го покажа. Тук му той е пред мината седнал. Майкери. Този малко по-готничък, защото има сини очи. И аз сега отивам в мината. Ама накарах оцелотите да седнат, защото ще дойда да западна в някоя лава. Седих се, че има една част, която не съм експлорна. И ще експлорна с вас. Спринт, газ, араб. И не си взех храна. Да видим дали това ще е грешка. Но аз съм Бери Грилс, винаги оцелявам. И най-накрая ме изяжда крокодил. Ето го бе. Защо съм сложил дърво? Отдолу. Не мога да спра. Сигурно сега. На пътището, че е тук да сложа дърво. Знам къде е. Си го маркирам. Кофата с вода нашата. Където къде мине. Въглища. Чай да дигнем малко лево, въпреки че аз съм доста висок лево. Ох, забрах нещо много важно. Абе, последствията следващия епизод, значи ще си сигурно направя къщата или ще събера обсидиан с диамант кирка и ще направя enchanting table и портал. И да, имам тък мой лапис лазулит. Пак аз обичам лапис лазулит. Там няма в къщата. Така, тук гледам по пода. Аз бях минал ето тук, се слезе, хоп. Е така. Е тава не бях експлорна. Даймонд! Това е даймонд ли? Чакай. Това е даймонд. Ето защо аз направих още един епизод. И както виждате, си струва. Намерих 2 даймонда сега. 2 даймонд пак е нещо. Майче си как ще падна. Намерих 2 даймонд. Сега вече сигурно... със сигурност трябва да сте убедили, че не съм читнал. Емералд! Сега. Едно е. Майко мислих, че пади в лавата. Да сложа още тук. Нещо по таваните. Лапис лазулит. Че много земно. Не. Фейл. Намерих даймонд, както виждате, това е добре за нашата кариера. Бери Грилс. Както виждате, вече сте се убедили със сигурност, че не читвам. Да, готово. Тук сега... не ми се гледа тук. Тук да видим. Аз го направих. Нещо интересно, май не. Тук не е нещо. Даймонд ли това? Даймонд ли е това? Даймонд ли е това? Малко му, това ме е даймонд. Това е даймонд. Това е даймонд. Това е даймонд. Даймонд. Вижда даймонд. Бро. Даймонд. Даймонд. 3 даймонд. 3 даймонд. Съм богат. Ето виждате, за втори път намерих даймонд. В третия епизод и във втория намерих, но не успях да го снимам, което не е явно толкова да чак фейл. От тук има повече даймонд.
Добре. Добре. Много добре. 6 диаманти имаш тук. Сега тук да продължим да експлорвам, защото така ако има на всеки 5 минути диамант, нямам нищо против да експлорвам. Там го видях. Ето го галт. Галт. И редстоун. Добре, редстоун обичам. Добре, както виждате, намерих и още неща. Това абсолютно доказва, че не съм читал предния път. Но да спрем. Все пак да си говорим с това, както виждате, намерих още неща. Едно блокче. Толкова ли се откъсна от сърцето до Майнкрафт? И поне нали е нещо. Да не мрънкаме сега. Няма да закрием тая лава, защото да не се хабя факс. Въпреки че тук искам да обравя този ран. Не въпреки че, обаче сложих точно въпреки че. Защото сега ще закрия лавата. Закрих я. Там да не бъде има още. Там ще продължа да експлорвам. Защото съм лакомия. Не съм, просто може да има нещо интересно. Мой някой диамант да намира. Да храним някой диамант. Добре. Тук много трудно ми се става, бе. Голод. Мързим. Пък колко голод. Как може да има толкова голод? Да имаше толкова даймонд, ще по-яко. Защото емералдите са доста рядки, пък аз преди малко намерих един емералд, който е добро. Въпреки че ти не служа за нещо много кочано. Дали ако намеря селянин, може нещо направим сделка или не. Още тук вече се излъкваме, тъй че няма да ходя. Да се прибираме, тук само да взема този рън, защото обичам айран. Да, ето 8 диамант от едно пътешествие, сега откъде дойдох, тук дойдох. Някъде от тук, да, какво тясно го направих от там. Тук където намерих диаманти. Това не съм го експортнал. Не може да няма експортнато нещо. Да бе, там чак да продължа не мога. И сега да излизаме бързо, колкото се може. Айрон. О, да. Това беше лъвския скок номер 2. Майче. Май не е добре да изкупя това айрон. Не за това, че ще падне, ами заради ето това ще падне. Това само едно. Не за дълго. Тум. Оля. Сега излизам. Чао. Там има нещо, няма да ходя там. Виждане. Тук забъхтя по водата. Сега тук изкача един ендърман и ме оттрепва. Така. Байгерки. Остана, бе. Аз се прибирам с 8 даймонд в ръка. О, да. Като някакъв бос. Ще почна да ги хвърлям насам натам. Да нахраня котките. И дали мога да нахраня котките с даймондите да станат диамантени? Ще е много яко. Невероятно! Качвам се! 8 даймонд. 5 редстоун, 13 голд, 9 айрон, 5 лапис пацули и 1 емералд. Лапис пацулки. Добре, моят човек спринтира. Газ. Айде. Виждам вратата. Светлина. О, да. Като фрог, бе.
Котки, виж, имам даймонд, ти нямаш. Имам някаква врата. О, ще изям се някой. Не знам кой спал. О, да. Наспах се. Ох, наспах се. Готов съм. За подвизи. Ето, 18 диаманта, аз съм богат. Само да си изпека там айраните и байраните. Айрана и голда. Мисля, че едно въглищи ще е напълно достатъчно. Тук две са напълно достатъчни. Нещо интересно тук да правим. О, запалка, да, направих си запалка. Да половим малко риба. Намерих ябълка. О, направих си чинти с барута, верно. Да, отивам да половя малко риба. Не знам защо съм изключил на компютъра, но ги включих. О, пеньо. О, пеньо. Ставай. Сега отивам. Няма да бера реколтата. И сега. Добре. Се чакам като един истински рибар. Има бъгове в играта. Бъгове ли се не знам, обаче бъгове трябва. Защото понякога ми пуска енчантната книга ми е пускало, което върши работа, ако си направя такава крафтинг тейбъл. Да, крафтинг тейбъл. Ако си направя енчантинг тейбъл, да си енчантвам като от нещата. Никълве. Някой чернокоп да хвана. Къде е той този? Ще го убия. Аре бе, чернокоп. Латка. Его чернокопа. Добре. Струна хванах. Струна, да, то паежда. Сега корда в момента. Кордата е опъната. Плувката потопена. Дали ще има улов или не. Ще има или няма да има. Чакат физика. Опа. Да бъда или да не бъда рибар? Е въпросът, който всички си задаваме. Да, това е добре, че ми даде риби. Въпреки че аз се надявах на броня. Айрон. Не дай на броня, ми дава всичко. Fire Protection, се скачам в лавата и се копа там. Ще хвърлям диамантите на съмното. Чука Fortune 30. Diamond. Няма Fortune 5. Ми върши работа. Нищо против няма. Fortune 5. Между ако ми падне енчантната книга за Fortune, примерно, и ще сложа там в това enchanting table, ще бъде много готино. И си енчантна кирка Diamond. Бях гледал едни клипчета, дето едни с бонус съндък, нали, играят и с бонус чест. И си включват нали, света, генерират им 100 часа и отварят там. Вътре има дървена кирка и enchanting table и лапис лазурит. И те си енчантват дървената кирка. Искате да това ще е много яко, имаме енчантната дървена кирка, омага. Така простия. Имам чувство, че ще ми се види пък то. Имам да ми се стори. Трябва да гледам по-внимателно. Да. Никълве. Байгерге. Това ще е последната. Бе, хвани нещо, бе. О, да. Това просто ти. Аз надях чакам да се заслужава, такова се получи. Не знам какво става. Какво си? Аз командвам. Гледа какво е.
Котка с котката. Излизаме от лодката и... Котката. Излизаме. Гледай каква е. Въздух. Взех си лодка. Котки. Идвайте, двете. Георгиовки, аре бе. Тя на бялата георгиовка, чакай, ще изчакам. Айде бе, георгиевки. Едната е мъжка, другата е женска. Ма няма да кажа коя каква е. Обе, собствено се спал на пиле. Котките ме гонят криперите, между другото. Сега се спал на едно. Майко, изкарах си акъла. Ето, затова не обичам да играя принцип на хард. Защото ме убиват. Бабо Георгиевки. Аре бе, мамата ти. Да се видяме. Нямам идея. Значи първо ще намаля. Така. Добре. Ще взема спайдер окото. А ще оставим следващия не да ме намалят. Как така бе, че отива се дава принудително. Че само да спълна една кукушка. Добре, ще пробвам. Добре, сега. Ставам тук. Виж колко сме богати. Само да се сваля бронята. Да оставя тук. И да изявам око. Аз мисля, че няма да му убием, само 3 секунди действа. Не точно. Нищо ми няма, знаех си. Сега ще направя нещо, което се надявам Печо да не гледа епизодите. Ще му изям пилето. Мухахаха. Изядах пилето на Печо, аз съм престъпник вече. Аз съм Бетмен. Бед бой. Къде са уния котки? Шшш, какво правите? Елате, да. Много тъп. Чакай да си взема айрана и голда в Печо. Изряза. Готово. Да, отново не ме стига. Чакайте, че тук малко няма подредба в мое величество. Обичам да ми е подредено. Сега ще дойда тук. Ще сложа камък в наш чест любим. Тук ще сложа дърт. 2, 4, 6, 8 стака. И тук ще взема едно дърво. Няма да взема дърво. Ще взема 2 саплинга, които също не ми трябват. Тъпица. Виж как влезе в печката. Ево в честа. Ето, пека го. И айрана беше жестоко опечен. Котките се луди и скачат върху леглото. Ето, вижте какво намерихме. 8 даймонд, не знам си колко си айран и не знам си колко си голд. И 5. Такова. Арестоне, емералд, едно. Лапис, пацули. Следващия епизод, може би, даже със сигурност ще направя
Enchanting Table. Да. И да. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. До скоро.